wrong. Okay. What we can do for you? Catania. Okay. From Catania. Catania, the flight is 8:35. I wrong the terminal. Изгониха ми клиентите от колата. Инспектор Чуманов, и какво искат? Цветанова казах, искам лична карта, шофьорска книжка и малко тол на автомобила и да изгасите автомобила. На какво основание? Аз качвам клиенти, вие ме засичате като... Първо не качвате клиенти. Как да не ги качвам? Ги изгонихте ги хората. Водете си полицейска проверка колко искате. На какво основание? На какво основание? Намирате на летището. Ето. Има засилени мерки за сигурност и извършваме проверка. Добре, ето. Свидетелство за управление на мерки. Ето. Ще ви ги да. Утре така не, че съм при Вълчев, така че няма проблеми. Повече материал за него. Ние, господин, сме казали, че има проблем. Изчакайте в автомобила. Чакай. Само не ме снимайте мен. Не стойте пред телефона. Да не съм го снимал. Той е останал пред телефона. Да не съм го снимал. Сам се натиска човек. Не виждам да извършат каквато и да е проверка, ама твърдят, че вършат проверка. Как я извършват тази проверка, никой не знае.